Снима ли се? Почва. Снима ли в момента? И сега ще ви представим абитуриентите на вечерта. Млади абитуриенти, знам, че за прекрасния повод на твоето абитуриентство получаваш подаръци. Около вас има внимание и трепет, щедрост и сълзи, защото си заобиколен от най-близките ти, обичани от хората и приятелите. Всички прекрасни думи към тръгващите си завинаги от училищния двор са казани. Сега нали нямате нужда да ги чуете от мен. Затова винаги ще ви подкрепям. Искам да ви кажа нещо друго. Радвайте се на младостта си. Тя не е вечна. Вечни са духът и мечтите. Затова трябва да се грижи и да искате винаги да са част от тебе. Не спирайте да сте любопитни. Това е движило човека, откакто свят светува и няма как да бъде променено. Бъдете благодарни за любовта и грижите на директора, на вашите курсови ръководители. Защото е клукав от приказките и тежко на онзи, който я спори. Не забравяйте, че пътят пред теб винаги ще бъде лесен и розов. Ще срещнете всичко и само абитуриенти от вас зависи да откриете как да продължите през трудното и несправедливото. Ще минете през много отворени врати по света, но никога не забравяйте откъде сте тръгнали. От твое стопице, Пеню Пенев, през очите на учителите и приятелите. По Петър Вечерник, абитуриенти. Сега ще ви представям абитуриенти от трети курс, стихотворение от Божидар, Гина и Юлка.
Ние сме абитуриенти. Ние сме абитуриенти. След месец-два студенти. Свършат безгрижните купони. На отминалите ученически дни ще ги помним до старини. Животът е борба безмилостна, жестока, но ни ще търпим сили от извора потока. И където учителите наши няма да се притеснява. Помагаха ни без умора и направиха ни достойни хора. Оставане! Не плачи Господа не тъжи, че стане аз абитуриент. Абитуриенти Господа имена, да тебе да не оставиш, за 5 години да ще жалиш, но кълни Господа проклине, мините на душ мани, дето млади просъди, на тежки чужбина да ходим скитаме немили скини на драги. Изпращаме училище любим на добър час на всички. Пожелаваме, сълзите си не можем да издържим, разлявата на пътя не застава. Тук, където себе си градихме, тук, където подкрепата подкрихме, тук, където истин си за живота, много разкрихме. Браво! Сега ще ви представим един незабравим курс от дамско облекло Даринка Яма. Първият път, като се сръснахме с курса, си беше на 15 септември 2011-2012. Първият учебен ден от работилницата на дамско облекло. И никой не знае в какво сърце сте попадни, дали сте намерили приятели, дали сте успели да се вписат в новата обстановка. Браво! През първата година нямахме шанса да се опознаем помежду си. По-късно през годините, чрез многобройните караници, спорове, обиди и смехове, успяхме да завършим трайни приятелства. Браво! И сега, след 3 неусетни години, през които се веселяхме заедно, лудувахме заедно, учихме заедно, споделихме си проблемите заедно. Ето, че идва времето да се разделим. Ето, че сме на края на истинския живот, като вие по-зрели самостоятелни млади хора, а не като децата, които бяхме преди 3 години. Браво! Завършването винаги ни се е струвало толкова далечно, а ето, че остават броени дни. Последният звънец ще бие скоро и след него вече няма да сме трети курс. Курсът, който може да не е най-добър успех или най-добра дисциплина, да не е най-задоръчният или най-добрият курс, носи винаги ще бъде нашия курс дамско облекло. Браво! Следва песента Камъз. Колко
Днес е време за купон. Празнувай с класа чак до сутринта. Весели сте и хич не му мисли. Пожелаваме ви да имате сили, да се справите с всяка трудност по пътя към новия ви живот. Браво! Оставям ви стихотворението на Дарин. Поемаме от утре пътя, презлив, трънлив, но споменът в сърцето ще бъде винаги жив. Браво! А сега с бурни аплодисменти организатора на програмата АВАП. Бъдете активни, реализирайте възможностите си за личностно, професионално развитие, да изградите като знаещи, можещи и отговорни млади хора, които градят не само своето бъдеще, но и бъдещето на страната и Европа. Абитуриенти, борете се и не се страхувайте да направите грешки, защото те са неизбежни и полезни. Грешките ще ви помогнат да оцелите важните за вас неща, да откриете себе си и да намерите ценни приятели. Дарвам успеха на всеки от вас. България има нужда от активни млади хора, защото те виждат държавата напред. Абитуриенти, пожелавам ви да имате нужда от смелост, за да се реализирате мечтите си. Браво! Следва песента един неразделен клас. Just
сега ще ви представя директора на социален учебен професионален център, господин Дуран Махмуд. Уважаеми абитуриенти, скъпи колеги и гости, позволете ми от името на целия колектив да им честитим на абитуриентите завършването на своето образование, да им пожелаем много здраве и да слушат, защото който не слуша отива при величка. Така, всичко зависи от вас как ще потръгне вечерта и как ще завърши. Има ли инциденти? Приключваме вечерта, всеки ще се прибере. Иначе можем да продължим до 11, до 11:30. Аз искам да ви представя първо отговорниците. Вие ще слушате с отговорниците и дежурния възпитател. От защитено жилище отговорник е Владко. От Центъра за временно настаняване Ангел с Петър, от Супеца Снежка и Руси. Каквото трябва ще отнесете вашите въпроси към тях. Чухме ли? Така. Но всичко ако има някой, който нарушава реда и дисциплината, отговорниците извеждат навънка тия хора, за да можем да продължим музиката до по-късните часове. Приятно прекарване на вечерта с пожелание за успех! Сега забравих да ви кажа. След това всички ще се седнете, двама-трима сервитьори или отговорниците директно ще ви сервират на място. Никой няма да става. И допускам, че има предостатъчно ядене в пчелиите, да не се получи някакъв фал, да отнемете на втори, на трети. Ако има оплакване, да знаете, че ще бъде без компромиса. Абитуриенти на добър път към живот. Кмете! Владко! Къде са свира сега?